и 49 минути. Малко след като Джино Бианкалана спечели първия медал за отбора на куците коне в седмичната мисия Олимпийски игри, по него вече няма и следа от сладките бомби, които изстрелваше към лицето си. Манията на Джино към безупречния му външен вид отдавна е трън в очите на Фънки и сега, прилагайки шокова терапия, той ще се опита да отвори нови хоризонти пред вглъбеният в своята прическа Бианкалана. Кога успе да се барне, гледай го. Все едно са излиза от спалното. Само малко отгоре косата ти е разрошена, иначе всичко перфектно. Аз поне имам. Като хора немат, Имаш преди, че съм плешив ли? Нали да спрашваш? Какво трябва да направя? Не, нищо, ма ти... Не, кажи бе, за да знам да се обида или не. През колко време си бръснеш главата? Защото вчера каза, че аз ходя всека седмица. Ти през колко време бръснеш? Защото виждам, че седмицата по 2 пъти май бръснеш. Кога си избрил ти да си ченге, бе? Не съм, да гледам там на това. Никога не съм брил колко пъти си бръсна главата. Когато усета нужда, тогава... Аз също. После да съм над тия неща, бе, мен. Това са страшни простоти за мен. Да се поддържаш. Как се поддържаш? И самото стоене пред огледалото за мен е леко особено, ма както и да е. Ама я кажи пак за това. Ами ти на колко години беше? Аз? 35. Така аз ти гарантирам, на моето време с един косъм няма да имаш на главата. Няма как да стане. Окей, помни. Аз един плешив от нашето семейство нямам. Ти си първия, който ще бъде. Никога не стане. Винаги има първи път, да знаеш. Не. Ама ти смяташ, че аз съм абсолютен фар, така ли? Не те разбирам. Гола глава, абсолютно. Нямам представа. Ами тогава внимавай, защото да не стане така, че да верно да спра да си бръсна главата и тогава какво правим? Супер, ще видим нещо различно. Ма ние няма да гледаме. Мене много по-важно е интелектуалният ми свят, отколкото външния просташки вид. Един интелектуалец, ама ти малко си скаран с тия работа, такова чувство е. Не мога да имам всичко. Ма как ти няма всичко и така? Мисълта ми е, че вместо да си гледаш прическата, по-добре прочети някоя книга, бе, пич. Ти не ми обясня на мене какво чета. Ами ти си младо момче. Аз какво съм? Не мога да кажеш на 4 юли, 3 юли, бе, пич. Виж, че може, бе. Държава. Но кой, че не може? Виж, че може. Това показва си тапак. Аз съм тапак. Ако чете... кой ще кае? Все едно аз да кажа не 9 септември, а 8. Обърках се, казах го. Не може как обърках се, те питаха хората 10 пъти. Окей. Затова ти казвам, ости малко прическата и почти малко книги. Ама не ми обяснявай какво да оставам. Мога пич, защото съм 20 години по-голям. Ама не си ми мога баща. Да ти бъда баща. Не искам. Мерси. Ви със самия начин на разговаряне си личи, че си low society. Опитай се да разговаряш на малко по-високо ниво. Аз не те обиждам в момента, аз като син. Опитваш се да ме обидиш. Но не се получава. получава. Ти си младо момче, какво ще обиждам? Казвам ти. Благодаря ти, да, младо обърни внимание на четене, гледане на телевизия, на предавания, които такова. Мани тия глупости. За мен това върви така, че аз съм си добре. Може би заради това имаш проблеми с това, дето викаш, не мога да си намеря светла жена. Сигурно, може би. Заради това още малко огледалото да видиш как си намериш жена като слънце. Но повече четене малко иска, за да обогатиме, да знам и аз. Просто съвета е така, приятел. Ние няма да се видиме никога вече. Знаеш, аз съм който е реалист. Аз съм тотали реалити. Разбираш ли? Свикнал съм, че живота най-писав кейк. Заради това ти казвам, готино е малко да се обърне внимание на вътрешния свят, на вътрешния мир на човек. Ако има твоята възможност, как щях да запиша един Харвард или Йейл? Като да си барна, да стане едно юпи. А тук какво да запиша? Филиповци. Тротуарно дело, погледи и усмивки. Ти поне си там в извора. Уолл Стрит. Така е, брадър. Давай. Тук като си млад. Защото после като остарееш, ставаш един дроп. И това е. Чендай. После и ти не пиеш. Това е много лошо. Лошо е, че не пия? Да, бе, брадър. По-ли е хубаво всеки ден да се наливам с алкохол? Абсолютно. Не съм на това мнение. Ама яката работа. Виждам. Просто да се прибереш на 4 крака и така турпила. Да не мога да оцелиш къщи вратата. Днес ще се подиграва с мен си. Гледай сега, разговаряме, бе, гледай го. Бати разговаряме. Абе, не, се подиграва за такива.
Но наистина, ето, ще срещаш и такива хора, изградени от противоречия. Да. Виждам, срещна ги вече. Има, живота е пред тебе, бе, мен. Абсолютно си прав, благодаря ти.